Студиото е Милена Йорданова. Това е сестрата на Пейо Пеев, който на 21 януари бе убит на 44 години. Обвинени за убийството са Габриела Пеева и Красимира Трифонова. Това е майката. Нашите зрители знаят за този изключително тежък и трагичен случай. Съболезнования още веднъж от нас. Ще говорим след малко за вашата надежда да се получи и правосъдие, и справедливо наказание, и най-добри условия за децата, които очевидно обвинените в убийството искат те да отглеждат и да имат достъп до, до тях. Вие направихте един протест с ваши близки, с ваши приятели вчера пред съдебната палата. Припомняме този протест и изобщо този трагичен случай в репортажа на Глория Николова, а след което ще говорим и с Милена Йорданова. Майката на Пейо заяви, че е категорично против Габриела отново да гледа внуците й. Гледайки го в очите как умира и държа го с ръцете, тя после се връща при децата си с тези ръце, пипа децата си, което за мен просто е абсолютно неприемливо, жестоко. Знам, че това не е доказано, аз съм убедена, че те са убийците. Пейо и Габриела имали сключен брак и 6 годишно дете, но никога не са живели заедно. Преди убийството Габриела ражда второ дете, за което вече излезе ДНК експертиза, че негов баща е бившият депутат от Продължаваме промяната Велико Минков. Днес и за двете деца се грижат родителите на Пейо. Смисъл на нашия живот в момента с моя съпруг е нашия внук, защото сина ни го няма, а всъщност той умря Той даде живота си заради детето, за да защити детето. Според Иванка, синът е бил заплашван от двете жени, че няма да вижда детето си. Заради това е сключил брак и е бил манипулиран. По думите и сега децата са добре. С по-голямото работи психолог и то вече е наясно със случилото се. Всеки ден задава въпроса, защо са убили моят единствен скъп татко? Какво лошо е направил, като той е най-добрият човек? Съжалявам. Адвокатът на Габриела Пеева определи протеста като, цитирам, неоснователен. По думите му и Габриела, и майка, и Красимира са невинни. Ние сме подали искане до главния прокурор, молба да ни се съдейства, час по-скоро двете невръстни деца на Габриела да бъдат доведени при нея и тя да влезе в правото си на майка да отглежда тези деца. От Агенцията за социално подпомагане отговориха за нова, че при тях вече е постъпила молба децата да бъдат върнати на Габриела. Предстои да се извърши проучване, дали тя е способна да изпълнява родителските си функции, ще се преценява и дали да се възобнови контактът майка-деца. Докато не са на лице съответните резултати от проучването, няма да бъдат предприети действия за връщане на децата в семейството на майката. Искане за родителски права върху по-малкото дете е предявил и Велико Минков. Това е едно дело, видно от ДНК експертизата, което той би трябвало да спечели по всички нормални изисквания и човешки и законни, но процедурата е такава, че с обжалванията на майката това може да отнеме години. Бих казал, че съм ужасен при тази мисъл децата да се върнат в този момент при нея. Преди да влезем в процедурите, вие сте юрист. Кажете ни какво преживявате вие, вашите близки в момента, как сте си организирали живота, така че и децата да имат що-годе някаква нормалност в момента при отглеждането от бабата и дядото, от вашите родители, родителите на Пейо. И как са децата? Ами преди всичко не пожелавам на никого да разбере такова състояние, в което се намираме. Шока е изключително голям, тъгата... Просто е неописуемо, защото това беше един прекрасен човек, който не е казал лоша дума, дори и срещу обвинените за неговото убийство. До последно никога не е искал да има срещу тях агресия, разправи и така нататък. Когато, тъй като те не искаха да общуват с нас, когато сме изявявали някакво такова желание, казал по-добре да не се срещате, да няма конфликти, децата никога да не стават свидетели на такива неща и да се търси само легален начин за разрешаване на проблемите. А напрежението между вас, имам предвид двете семейства, беше следствие от това, което те са му причинявали в рамките на тези 6 години, трудностите да вижда детето си. Да, точно така. Това малко е предистория. Причината? Те се запознаха преди около 7 години. Влюбени, събраха се, много бързо тя забременя,
което според брат ми беше желано, тяхно решение, но без да се сключи брак. Той предложи брак след като тя забременя. Тя се съгласи, отказа в последствие да бъде сключен преди раждането. Добре, приехме това неразположение, след което тя замина с него да си взима някакви изпити в Холандия, които бяха и останали. Той се върна малко по-рано преди нея, защото имаше работа, нали? Не може човек безкрайно да отсъства от работа. И когато тя се върна, се скри от него. И всъщност ние нямахме информация в последните месеци дали детето е родено, кога е родено и къде е тя. Нито е вдигала телефон, сега не сме я преследвали, нито сме взели частни детективи. И той, включително и вашия брат. Да, ние с съпруга ми, с брат ми, с моите родители нямахме никакъв контакт. Ние не знаехме какво се случва. Вие всъщност децата, кога ги видяхте? Аз се запознах с моя племенник тази есен. Който на колко е сега? На 6. На 6 години. За да. Първ път го видяхте. Да. А вашите родители, родителите на Пео? Те са се виждали. Те имаха контакт. Кога разбрахте, че нещо, не знам, нещо наредно става? Тук приятели на Пео казваха, че той е споделял и опити да... и подозрение, че е тровен. Това на финала някъде е било. Значи една седмица преди убийството той сподели за такова неразположение, за това, че при срещата с нея, това го обясни и неговия адвокат, госпожа Балджиева, срещите се провеждат пред техния блок. Той отива да види детето, след което, понеже не е удобно, най-вероятно горе да са, нали, да са на спокойствие, в колата са си говорили, тя е свалила по едно питие топъл шоколад. Брат ми категорично не пие алкохол от много години. Нали, не е взимал никога наркотици или нещо такова, с което може да се опитат да спекулират. Тя е свалила по една напитка, докато си говорят. На него му е станало лошо след това. И едвам се е прибрал. На другия ден дава изследвания. Съответно, нищо не се намира. Но започва, нали, лекичко да се притеснява, че нещо като чили се опитват да му направят. И все пак никой не е предполагал да стане това, да, което никой не е предполагал. Под домашен арест е обвинената за убийството, Габриела. Другата майка й, тази Красимира, не знам дипломат от кариерата, правилно ли да я наричаме, но е била служител на външно, иска и тя да бъде под домашен арест. Защо имате опасение, че децата могат да останат при тях? Ако един човек е под домашен арест, той няма право нито да ги води на училище, нито на ясла, нито да пазарува. Имате опасение, че децата ще се върнат при тях? Аз първо имам опасение децата изобщо да се видят с тях. Защото това е опасно физически, тъй като тези хора, за тях има обосновано предположение, че са извършили брутално убийство. Те имат обвинения за убийство. Изключително нагло убийство, за което в началото, когато я пуснаха при първото гледане на мярката под домашен арест, имаше събрана по-малко информация. Допускам, че тогава съда, нали, все още се е колебаял. Все още детето е било в по-кармаческа възраст, така да кажем, на 3 месеца. Нали? За второто детенце говорим. За мъничкото, да. Тоест, ако е пусната, да кажем, може би съда така колебаял се наистина. Но сега, на този етап, детето вече, нали, то си няма как да бъде кърмено, първо. Второ, има доста събрани доказателства, има излезли експертизи за начина на извършване на престъплението, за това, че, нали, първо, че сам човек това не може да го извърши. Няма как да се прехвърли вината само върху той майката. Той има видеозапис. Да, ако го признаят обаче този видеозапис, защото техните адвокати, нали, точно обратното говорят. Не е сигурно, нали, така. Ще видим. Да. Но да се върнем към децата. Тоест, вие се страхувате за физическата сигурност, да, на децата. Абсолютно. Аз ако от тези хора допускам среща всичко. Сега, то обаче е по-лошо, защото когато я пускаха под домашен арест, мисля, че един от аргументите на съда беше точно това, че тя е майка. Грижа. В същото време, да, адвокатите говорят за това, че МВР едва ли не е откраднало децата и е крайно време те да се върнат. При социалните знаете, че има такава молба. Да. Допускате ли и по-лошо от срещи просто между майката и децата, че могат да и ги вярвам, дадат честно в определени казано, дни, да има да речем толкова некомпетентни хора, които да дадат децата да се гледат от такива хора. По-скоро те ще се опитат най-вероятно техни роднини
нали, да са дадени на техни роднини и по този начин и да се виждат с тях. Но аз смятам, че дори само срещата с децата ги поставя в изключителен риск. Освен психологически, да, това ще да за голямото дете, той е с изключително голяма травма. То знае, че майката и бабата са виновни за това, че баща му го няма. Как се съобщава такова нещо? И може би риска да го научи по шокиращ начин, ако се скрие истината, е много по-голям и е взето решение детето, макар и на 6, да, взето е решение да от нещо. Социалния работник, който работи с него в центъра за подкрепа и психолога. Те му съобщиха в присъствието на моите родители. След това го говорихме многократно. Всички заедно имам предвид моите родители, детето, моя съпруг и децата ми, всички заедно го говорихме, съответно беше и на погребение и така нататък. Всичко ли знае? Не знае начина, по който е извършено престъплението. Нали? Това вече но детската знае, психика че... не може да го понесе. Но знае, че те са виновни. Са... Да. Как преминава живота ви? Вие споменахте, че с вашия съпруг си имате две деца и в момента сте неотлъчно до колкото тези можем, другите да, две защото имаме деца. Все пак и други ангажименти. Но те се отглеждат от моите родители, двете деца, племенникът ми и малкото бебенце, което е всъщност дете на Велико Минков. Имате ли проблем с бащинството на Велико Минков? В разговори с него разбираме, че е в прекрасни отношения с вас. Брат ми, аз започнах историята, малко ще върна назад. Брат ми имаше изключително голяма пречка от нея да припознае своето дете. Във времето по някакъв начин се разбраха. Много подробности има, които просто няма да имам време да разкажа. Да, но говорим за първото дете. Говорим за първото дете, за неговото дете. И успя да го вижда. Той нямаше право да го взима. Без тяхно присъствие моите родители никога не са имали право да го виждат. Тоест винаги под техния контрол. След това тя влиза във връзка с Велико Минков, на която брат ми не пречи по никакъв начин. Заживява, доколкото знам, с него. Желано е тяхното дете, забременява. И по същия начин тя се скрива в последните месеци. И тогава започват лъжите и манипулациите към брат ми, че тя е сама, че другия мъж, който той не познава, не иска да се грижи за детето, че двете братчета, нали, хубаво е да са от един баща, че тя ще кандидатства за някаква много хубава работа и е добре да е омъжена и децата да са от един и същи баща. И ние вече там имаме съмнение, че е възможно и да му е въздействано нещо да е опояван, защото много пъти не си дигаше телефона в тяхната компания, беше като зашеметен, но това не мога да го докажа. Сега вашите искания се свеждат до интереса на децата. На децата не просто най-вече да не бъдат дадени за отглеждане, а да бъде прекратен контакта и законово да се регламентира. Вярвате ли в някакво възмездие, в истинско правосъдие? И какво си мислите за тези две жени? Не ви питам като юрист. Като... обществено опасни. И мястото им е в затвора. Защото ще навредят на други хора. Ето, те вредят по пътя. Това, което са причинили на брат ми, го причиняват на Велико. Ще го причинят и на някой друг. Това лудост ли е някаква? Тях не ги спира нищо. Какво чувството е това за безнаказаност, което има, между другото, то витае така в, знаете, в нашата страна, за което съдебната система има много голям принос. Каквото и да са правили, ето виждате, оплака се техен съсед, на който изключително много благодаря, нали, че излезна пред камера и каза на какво е бил свидетел, но те са го заплашвали вместо да му благодарят. Реално той, ако наистина хваща детето, което е оставено само на улицата, господин Владимир Павлов, нали, той спасява детето. Да, и други ситуации имаше и така. В онова посолство, в което майката е работила, да, там конфликт с други служители. Въпросът е, че брат ми не е бил против това да се направи ДНК и Велико да докаже бащинството. И оттам тръгват целият конфликт. И сега Велико няма, има всъщност вашето съдействие и добро желание да се среща, да, с детето си. Се, един е важен приоритет. Детайл, понеже разбрах, че от кого и как ще се отглеждат децата от тук нататък и кой ще има право да ги вижда и кой не. Чака се един анализ на социалните служби в момента. Вие имате ли думата по този анализ? Питам ви не случайно, вашата позиция, вашето мнение има ли значение. Питам ви, защото вие споменавате в един разговор с наш колега, че сте намерили приспивателни в
сред вещите на децата. Не знам кой е събирал. И че голямото дете разказва, че системно е било оставено само с бебето. Да. Неща, които говорят за неглижиране на децата. Абсолютно. Детето разказва много неща. Просто от първия ден, от който децата са при моите родители, аз имам постоянен допир до тях. И всички разкази съм ги чула. Той постоянно казва, няма проблем, нали, аз ще стоя при бебето в стаята. Отиди, ако искаш, излез. Аз мога да го гледам и съм оставен много пъти сам. Като да е навик, аз не знам, нали, това все пак е дете. То ще бъде разпитано. Има начини толкова малки деца да бъдат разпитвани. Но да, не знам колко имам думата. Записали се социалните всичко това, да, което ви разказвам. Багажа, не знам кога е събирал, дали социален работник или служителите на МВР, но те дойдоха с мелатонин за впръскване на голямото дете и капки за сън на малкото дете. Искам да кажа, че от първия ден те нямат никакъв проблем с съня, yeah, както и някакви здравословни проблеми, на които те се позовават. Чакаме да видим правосъдието докъде е и как ще се произнесе. Накрая с вашите няколко думи за Пейо, искам да завършим с няколко думи за него, за във вашето съзнание, във вашия спомен, какъв остава той? Най-добрият човек, който познавам. За сега не съм срещала по-добър. Той беше моята сродна душа. Това е. Милена, надявам се да има правосъдие. Надяваме се и ние. Благодарим ви. Здраве за вас, за децата ви и за вашите близки. Продължаваме след малко с още теми.